Здравейте! Намираме се в студиото ми с Маги. Предстои да направим мейкинг на фотосесия и това, което ще ви покажа, са ето тези кадри. Това е мейкингът на видеото на Маги. Това, което съм направил, е нещо доста простичко. Това е жираф, както може да видите. Напречно рамо, това е тежестта, тук е лампата. Преди това направих малко баланс да видя да не е много тежко насам-натам, както и да е. Това ми е основната светлина, която свети върху Маги. Маги, изправи се малко. Така. Тук е по-светло. Разстоянието между лампата и Маги, както виждаме, не е колкото слънцето далече, затова има светлината намалява надолу, но това ми е окей. Тук ми е по-светло, тук потъват нещата. Потъват, обаче с тези много остри сенки реших малко да направя една просветка, която сега изобретих по следния начин. Една светкавица, сложих този спот, който да свети в отражателят и от отражателят се връща малко светлина към прекрасната Маги. Ще кажете защо спота не е стандартен рефлектор. Ако сложа стандартен рефлектор, светлината ми се разпръсква много настрани, свети върху черния плат, свети върху Маги, свети малко върху там, откъдето снимам. Може да се получи някакво халиране. Не искам такова нещо. По този начин ме устройва. Така го измислих, така го импровизирах, докато правим сета с Маги. Харесва ми. Това е от нас. Чао!